Ама и аз не знам как. Аз се опитах да се опусна и успях. И ние бяхме стигнали до тук. Да. Трябва само да се пусна звука. Усиля звука. От спът. Абе, усиля се, бе! Ама. Няма да е добра. Чао, накъде? Ей, са. Окей. То там куче ли има, бе? Да. Много хубаво, бе. Тихо. Йес! Ще спи. Джан! И Джан е твете също. Човек, минах покрай кучето, нали, до него беше съкровището и не го събудих, ама само такова камерата, човек. Нали знаеш? Да, камерата му видя. И човек, кучето не се събуди, човек. Само че като включах, такова се събуди. Абе, уни и камерата като му видя. И само видях, ама. Еми... Айде сега, банката. Това е много яко, ама е много трудно също. What? Друг клип ще съм без камера. Това забрах да го скипна, бе. Защото и ти, като съм с камера, ме причали. Защото камерата ми е точно където, там, където ме е пръста. Оп. Если... Ой, добре, ето го ключа. Айде, бай. Изи.
ладно. Ладно, какво? Добре, прави се. Ладно, ало, що ти? Ух ты, смотри, мне просто вам краката. Видел, как с вами без камеры. Здрасти, поправиш, как си? А, ясти. Ясти, искам друг. Чао. Не, дай една сумка. Ай, б. Че он премажа си? О! И, ама, ще ме карат из. Дай ключи ти, бе, их, ще се оправиш, не важно. Их, значи, не ми сейде, не ми сейде, я ще там. Говори ли си бе, бабо? Ева, ева. Ето, взими си от ето. Не. А, не бегай, бе. Их, шити се, бе. Детето, шити се. Если... What? Гав! Как мы видят тусли? Лад, где сам? Лад, кой сам аз? О, како? Лад, како ста... Како стана, бе? Ale нормално е и не мога го скипвам. Мога се местя камерата, yes. За да ръде, какво правиш? Да, да, сухо, брат. Аз бягам, брат, не показа ключа. О, трябва ми, трябва ми ключа. От кой ти трябва ми? О, следукът се намотка доста. Врязва. Аре, по-бори се, бе. На. Ale bjagaj od tuk. Оооо, ти можеш малко на финала, бе. Еми... Хора... Това беше от мен. За този епизод. А, да, да. Еми, ще си видим следващия клип. Чао.